тема от деня, която ще следим. Водеща политическа тема всъщност. Оставката на Бисер Петков предизвикана вчера от това, че както беше съобщено от правителствената информационна служба, не е успял да овладее недоволството на родителите на деца с увреждания. Знаете за палатковите лагери в София, в Бургас и в Варна. Всъщност ние вчера, като се включихме от Бургас, такава оставка въобще не беше налична. Въобще не се очакваше и самите родители се оказаха шокирани от тази развръзка. Всъщност, дори чу ги да казват вчера, че те ще поискат да протестират и ще протестират за неговото връщане, тъй като вече са стигнали до там, че се очаква развръзка по исканията им по техния казус и че това е задължително. Сега, към Цеца Алексова от Бургас, където ще чуем реакциите на майките след тази оставка и какво следва от тук нататък за тях. Добро утро! Добро утро. Вчера точно тук зад мен беше съставен така наречения импровизиран палатков лагер «Системата ни убива». Малко след като бургаските майки излязоха на протест в подкрепа на родителите на деца с увреждания от София, се случи и тази оставка. До мен са Гергана Маврова и Грета Аспарухова, които вчера бяха тук и днес отново са тук, за да ни кажат как приемате оставката на социалната. Социалният министър, очаквахте ли я? Добро утро и от нас. Оставката определено не очаквахме. Не просто сме изненадани, ние сме шокирани от тази оставка, защото точно започна да се работи по закон за личната помощ. Даже вчера Майя Манолова е предложила на министъра нашия закон и той го е подкрепил и е уредил среща на другия ден с майките да се срещне и да говорят относно закона и два часа по-късно оставка. Грета, как вие приемате тази оставка? Очакване, неочакване и от тук насетне какво? Абсолютно неочакване за нас. Добро утро първо. Не само неочакване, тя е шокиращо изненадваща. За първи път виждаме някой да подава оставка, когато започва да работи. Тоест да се иска оставка, защото ние не вярваме, че е подадена тази оставка. Някой да започне да работи, да решава проблем и в момента, в който почне да се решава проблем, да се даде оставка или да се вземе оставка. Някакси нереално е в момента. Вчера в София се чух мнения на майки, на хора с увреждания, че ще започнат контрапротест в подкрепа на подалия оставка социален министър. Да, така чуваме и ние смисъл. Видяхме, тъй като ние кореспондираме с социалните медии, това е най-лесният начин да виждаме какво и къде се случва. Да, редно е да се защити, защото този министър започна да работи. Нас не интересува от коя партия, за кой и какво е. Нас не интересува, че той работи. Истински работи, започнаха да се случват нещата, започнаха да... Нали, имаше някакви реални резултати и в крайна сметка, в момента в който има резултат, щрак. И свършва всичко. Герик, имате ли вече разговори с родителите от другите градове за това какви ще бъдат от тук нататък действията? Защото, както и вие казахте, шокирани. Ами да, даже днес в Руси стартира протест в подкрепа на министъра. И ако министъра не бъде върнат, и ние ще стартираме протест в подкрепа на министъра. И ако продължават да се случват по този начин нещата, ще искаме оставката на правителството. Означава ли, че палатковия лагер в Бургас може да смени мотото, под което се провежда? Абсолютно. Вече няма да е палатков лагер на майките на деца с увреждания и на хората с увреждания, а ще бъде протест в подкрепа на министъра. Благодаря ви. Както виждате, най-вероятно и както разбрахте, най-вероятно още днес палатковия лагер в Бургас ще промени мотото, под което се провежда. Той ще бъде отново отворен тук и за подкрепа от страна на други родители, от подкрепа на хора в неравностойно положение малко след 9 тази сутрин. Благодарим ти, много интересен обрат. Обикновено сме свикнали така някакъв протест, като му се пусне малко кръв и като се даде каквото всъщност е отрязването на една министерска глава, нещата да стихват. Тук става точно обратното.
протест с искания към Социалното министерство и към цялото правителство респективно. Се обърна в протест в защита на подалия оставка министър, който подава оставка с аргумента, че не може да се справи с това недоволство. Много интересна развръзка. Наистина ще коментираме с Майя Манолова малко по-късно.